Между другото, бай Иван от Мечкарово щял да прави по-голям банкет за тази нова година. Мен, какво ма топли тази работа? Мисълта ми е, каквото остане там, кокълчета, трохички, може да ги сложим в някакви найлонови турбички и да ви ги пратим на вас. Те би трябвало да стигнат за всички в Албания до към април месец. Ако въобще някой куриер доставя до там да дръжте си ги, хапвайте какво че хапвате до нова година, че после май се очертава глад майна с новата валута. Ценичките отвоиха ли се вече? Чак пък да са се отвоили само синята зона в София. Чух, че и бая фирми правили съкращения вече. Уж за хубаво тя се заформя една. Какво се оформя, бе? Тъпан. БВП-то на Пловдив, Сливен и Ямбол е по-голямо, отколкото това на цяла Албания. Гледам те и непостриган. Какво стана? Барберите направиха ли ги цените по 50 лева вече? Не. 30 лева е. Някои вдигнаха и на 50, ама като им се изпразнят салоните, ще ги свалят пак на обратно. Не съм постриган, защото имам поръчки по договор и нямам времето да отида. За производството става въпрос. И това знаеш ли въобще какво е, че вие се занимавате само с наркотици? И ако дойдат там двама заблудени немци на тритави хотела на плажа. Да, бе, ама в цяла Европа се не знаят като най-големите бандити, даже по-големи от колумбийците. Вие с какво сте известни? Просия и кражба. Да, бе, в цяла Европа, освен в Албания. Всеки, който знае две думи английски, бяга от тая плюнка държава. Лошо няма, бе. Излезли са да бачкат, вкарват пари в държавата, затова и растежа на икономиката ни е по-голям от ваша. По-голям е с 0,5%. Ако ще говорим за икономика, нашата е 6 пъти по-голяма от вашата. Стандарта на живот ни е двойно по-добър, безработицата двойно по-малка. Не ми говори за икономика, бе. Ние поне се държим и в Албания и извън нея. Вашите хора в чужбина, като чуят българска реч, почват да се оглеждат на другата страна, да не би да се заформи случайен разговор с сънародни. Чуждопоклонници с мачкане. Айде, ходи да чистиш по-острите камъни от плажа, че и без това няма какво друго да правиш. Белкем се излъжа някой да дойде другия сезон. Мини склад за оръжие с статут на държава.